Благодаря, господин Председател. Уважаеми господин Премиер, госпожи и господа вицепремиери и министри, уважаеми колеги! Много патос имаше днес от трибуната. Минаваме обаче през период, в който няма нужда от много думи, има нужда от действия. И е период, в който всяка дума и всяко действие имат голямо значение. Затова трябва да бъдем много внимателни, да премисляме всяка стъпка внимателно, да се водим не от емоцията на момента, а със мисъл за дългосрочните ни цели, за дългосрочните интереси на България. Днес е важно да внесем спокойствие и да дадем увереност на българските граждани, че институциите работят, че работят координирано – парламент, правителство, президент. След поредица избори през миналата година беше формирана една сложна коалиция. Тази коалиция показа, че е в състояние да преодолява големи трудности и предизвикателства, да намира компромиси в името на развитието на България. Сега ни връхлетя нова, безпрецедентна криза и тя поставя на изпитание всеки един от нас. Изисква мъдрост и хладнокръвие. И сега по същество за повода, който ни е събрал. БСП е отговорна партия. Ние няма да оставим България без парламент и правителство. Особено когато на един хвърля от нас се води война. Като втората партия в коалицията, ние добре съзнаваме нашата роля в този момент. БСП е и партия с принципи. Ние компромис с принципите си няма да правим. Ето защо предупреждаваме, че има червени линии, отвъд които няма да преминем. И вярвам, че партньорите ни ще се съобразят с това. Така както ние го правим по отношение на Продължаваме промяната, Има такъв народ и Демократична България до сега. Всяка помощ за Украйна ще получи нашата пълна подкрепа. Но оръжия не. БСП е стабилизиращ и в повечето случаи обединителен фактор в управлението. И в парламента, и в правителството. Вярвам, че никой не може да отрече този факт. Днес трябва да кажем, че се очертават дълбоки разделителни линии в обществото. Който не го вижда, не разбира какво се случва. Наша обща задача е да търсим обединение, да търсим здрава основа, около която да градим общите решения. И това се отнася и за управляващите партии, но със същата сила и за опозицията. Нашата коалиция, такава каквато е, дава шанс за това. Трябва да го използваме. Поляризирането на позициите може да подкопае необратимо доверието не само в нас като управляваща коалиция, а изобщо в институциите. Ние приемаме правото на Продължаваме промяната да оттегля и предлага министри от своята квота. Това е част от коалиционното споразумение. В случая стъпката е особено болезнена, защото в условията на тежка международна криза се предлага смяна на министъра на отбраната. Не е тайна, че избирателите на БСП имат своята симпатия към Стефан Янев. И той заслужава добри думи за работата си в изпълнителната власт. Не можем обаче да не се съобразим с неговата позиция, че повече не вижда мястото си в тази правителствена конструкция, нито пък можем да позволим противоречия между премиер и министър на отбраната, особено точно сега. Ние ще подкрепим кандидатурата на господин Заков за министър на отбраната. И тук трябва да отбележим с уважение готовността на премиера да търси кандидатура, която да обедини коалицията. И това, уважаеми господа от опозицията, е сила, а не слабост. Бих искал да обърна внимание на нещо в биографията на посланик Заков, което, струва ми се, не беше изрично споменато, а именно работата му по Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа като част от ръководния екип на Министерството на външните работи. Това със сигурност му дава много задълбочен поглед върху руската политика и върху развитието на конфликта в и около Украйна от самото началото и до днес. В днешните събития това е много ценно. Накрая,
Аз вярвам, че от днешния ден ще излезем по-силни. И нашата коалиция, но още по-важно парламентът и правителството. Защото това е за доброто на България, за стабилността, за сигурността и предвидимостта в тези трудни дни, които и седмици, и месеци, които ни предстоят. Благодаря.